Колко са? 4. Няма ли да ги броите? Айде сега, няма се лъжем. Пак по колко трябва да внесем? Кой колкото има. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Кооперацията на архитект Ястребовски. Дами и господа, ladies and gentlemen, хора, обичам ви. А сега нашият оркестър ще изпълни за мен и за всички вас лунната соната.